Здрасти, брат! Като дете много добре си спомням, че много страдах от това колко съм аз добър с другите и те как с мен не са. И не говоря само за отношенията ми към момичетата, просто бях nice guy. С задълбочено четене по темата още тогава установих, че аз не мога да живея истински щастлив живот, ако винаги съм nice guy. В университета бях обграден от добри момчета, които правеха абсолютно същите грешки, които аз правех като дете. И някои хора живеят целите си животи така. Има включително добри момчета, влогъри, които винаги се стараят да не обидят никого и да не засегнат никого. И мисля, че вече се досещате, попадам ли в тази категория или не. И ако още с нещо не съм ви обидил, може да ме последвате в Instagram, където разбира се да гледате сторитата ми и да се информирате за пикантни събития от моя живот, които по принцип никого не го интересуват, но вие можете пък да хвърлите по едно око. В крайна сметка въобще нямам претенции да ставам инфлуенсър, но ако мога да повлияя по някакъв начин вашите ежедневни решения, аз ще съм много щастлив да ставам повлиятел, брат. И само искам да подчертая, че клипът е изключително подходящ и за жени, защото те правят абсолютно същите грешки. Дай да почнем сега от там. Какво е добро момче по дефиниция? Той мисля, че ако е добър и прави всичко правилно, това ще му осигури безпроблемен живот, без абсолютно никакви напрежения и вечно щастие, разбираш ли. Нали, че по този начин той ще си задоволи всичките земни нужди? Ами не, не, не и не. Какви са чертите на доброто момче? Ако нормалните хора имат една или две от тях, доброто момче ги притежава всички. Добрите момчета дават. На тях просто им е хубаво да дават. Мислят си, че тяхната щедрост ще направи така другите хора да ги харесват. А лошите момчета пък вече са цъкнали един сабскрайб на канала Чефо и са цъкнали една камбанка, за да може винаги да ви излизам, когато качвам нов клип. Важно е нашата армия да расте не само заради мен, но и заради вас, защото моят труд... Знаете, ай цък сабскрайб. Добрите момчета търсят одобрение от другите. Всяко, абсолютно всяко нещо, което те направят в живота си е или да се харесат на някого, или да избегнат нечие нехаресване. Особено вярно за връзките им с жени, избягват конфликт. Те живеят, за да си запазят света безпроблемен и да пропуснат, ако може, всяко евентуално разклащане на лодката. Те вярват, че трябва да са безпогрешни и крият своите недостатъци. Защото те си мислят, че ако случайно някоя тяхна грешка се открие, те могат да бъдат изоставени и захвърлени. Те винаги търсят правилния начин да правят неща. Добрите момчета потискат истинските си чувства. Те не чувстват, те анализират. Те мислят, че чувствата са загуба на време и енергия. На добрите момчета им е по-комфортно да се идентифицират с момичета, а не с момчета. Те искат да се разграничат от останалите мъже, защото те не са егоистични или използващи. Това са само черти на останалите мъже. Добрите момчета имат сериозни проблеми с задоволяването на собствените си нужди. Те си мислят, че е уникален добродетел ти да поставяш на пиедестал нуждите на другите, а своите някъде много надолу. Ако ти си добро момче и гледаш този клип сега, в момента сигурно си казваш: Боже, ма аз съм перфектен, аз толкова добре третирам другите, аз съм най-благия пич. Веднага ти удрям един контрапункт и те вкарвам в размисъл. Какъв е проблемът на това добро момче? Добрите момчета не са честни. Те винаги казват това, което си иска да се чуе. Това ги прави фундаментално неискрени. Добрите момчета са потайни, те винаги ще скрият нещо, което може да разстрои някого. Хора, те са манипулативни, те не могат да си поискат това, което искат директно, съответно се чувстват безпомощни, съответно трябва да изманипулират събитията така, че в крайна сметка да си го получат. Те са и контролиращи, постоянна нужда от това да контролират всичко. Те дават обаче за да получат, тяхното даване винаги е с цел. Искат реципрочност, например някой да не им е ядосан. Ако пък случайно получат по-малко от това, което те са дали, рязко стават много сърдити. Добрите момчета са пасивно-агресивни. Те винаги ще изразят своето недоволство, обаче индиректно. Те са пълни с ярост. Те са като кип на чайник, който винаги ще си мълчи, нищо, че вътре всичко бълбука. И най-тъжното нещо за тях, те са винаги средно успешни. Разпознахте ли се? Спокойно, спасение има. Ето нещата, които трябва да следваш, човече, и живота ти ще тръгне нагоре. Със сигурност ще срещаш хора, които ще те карат да правиш неща, които ти не искаш, и в тези моменти ще трябва да отстояваш себе си. Със следващите съвети ще си повишиш мъжествеността и ще се научиш да вземаш от живота това, което ти искаш, а не това, което той ти дава. Повтори след мен. Никога
повече добро момче отново. Никога повече добро момче отново. А, така бе, звяр! Едно, тренирай. Не е въпросът в самите плочки. Въпросът е да можеш да си буснеш ултимативно цялото тяло, което да ти покаже твоя собствен път към утвърждаването. Така да хванеш лоста, да направиш няколко мазола на ръцете си, така бе. Fake it till you make it, нали тъй? Тренирай задължително с бранда Genesis, който е и днешния спонсор на клипа. Ако все още не си ме виждал как тренирам с тях в снега, ето ти няколко кадъра. Genesis е българска марка за спортно облекло и именно затова аз заставам зад нея, защото е криза и трябва да се подкрепя родното. Между другото, вече половината ми приятели си купиха нещо покрай мен, аз поне тях ги инфлуенснах, ако не друг. Това зелено горнище, както казваме във Варна, а не Switcher, е част от новата колекция на Genesis, която е налична на сайта и може да бъде един прекрасен, интересен коледен подарък за вас и за вашите близки. Тук съм на пръсти само да кажа да ме видите добре, но факт е, че Genesis те прави изключително втален и як. Специално за вас ви давам промокод CHEFO25 за 25% намаление на всички артикули в сайта, валиден от излъчването на този клип до 72 часа след него. Ако не изкупиш сайта точно сега, ти нямаш сърце, момче. Промокод CHEFO25 за 25% намаление в сайта на Genesis. Ти си брат ми, качи левъл. 2. Спри да искаш да оправяш неща. Това, че другите затъват или имат проблеми, не е твой проблем. Ти имаш много по-голям проблем от това в момента и това е, че си добро момче и не може да си полезен на никого, докато не го преодолееш. 3. Спри да правиш другите щастливи. Много често добрите момчета дори не достигат до среща с жена, защото винаги искат да я удовлетворят точно като добре възпитано, малко кокетно кученце до нея. А както знаем, когато жените ти казват да свършиш това или онова, не забравяй, че това може да е тест. Тестват е ти дали имаш собствено мнение. А ако отговорът е не, до там си. 4. Трябва да казваш не нарочно, за да се тренираш. Нето да може да ти стане втора природа. И тук подчертавам, не казвам да ставаш невъзпитан или груб. Просто си знай приоритет номер едно в момента. Никога повече да не те правят на луд. 5. Нещо изключително важно. Спри да се пипаш. Спри. Спри. Много е трудно, ама спри. Крайно време е тестостеронът ти да спре да стои на тези нулеви нива. Изчислено е, че той ще се повиши с 45% само една седмица след като спреш да... Нали? 6. Служи граници. Когато вече си показал гласа си и хората са видяли, че имаш мнение, идва ред на границите. Да, с това съм окей. Не, с това не съм окей. Ама може ли само 2 безплатни сторита в пакета за реклама при теб? Ми не може. Чеф, остава ли само да споделиш това събитие на Facebook профила си, защото така, бла-бла-бла-бла, ми не става. 7. Спри да предъвкваш и премисляш ситуации. Боже мили, какво ще стане, ако откажа това? Господи, тя много ли ще се ядоса? Боже, ще е страшно. Ми нека да видим, айде. 8 място в моите съвети, как да спрем да бъдем добри момчета, натъртвам яко. Спри да криеш грешките си. Ти не си безгрешен и това е супер. Бъди поне веднъж искрен пред себе си и кажи, ето аз това тук не успях да го направя като хората. Признай си. 9. Не ухай на добро момче, момче. Грешка, която аз самият дълго време допусках, избирах само някакви лигави шауър гелове, маняк. Достатъчно ти е само един продукт, който да става за коса, лице, тяло, aftershave, течно за чистачки, ама да мирише на мъж, нали? 10-то правило май е най-важното и останалите 9 без него едва ли биха имали значение. Реши какво искаш от живота си. Реши каква връзка искаш да имаш в живота си. Какъв успех да гониш в живота си. На къде си тръгнал? Кой си? Къде си? Какъв искаш да бъдеш в очите на другите? Действай, маняк! Какво чакаш? Спазва едно от тези правила, няма да видиш ефект. Спазвай няколко, ще видиш прогрес, но недостатъчен. Спазвай си 10-те съвета неотлучно и прегърни новия си живот, брат. Хората често губим много време само за да угаждаме на другите. Брати и сестри, напомням, че ако харесате това, което правя като видеосъдържание, можете да станете мой месечен патрон в сайта Patreon с сума близка до вашето сърце. Далеч съм от мисълта да ставам платен, така че абонаментът ви в Patreon ще бъде само ако ми се кефите и ако мислите, че от моя труд смисъл има. Това не е членство и е абсолютно доброволно. Мерси. Мисля да завърша с любима моя мисъл на Аристотел, който казва, че който е приятел на всички, не е приятел на никого. Аз не търся на всяка цена одобрение, но ако ми се кефите, цъкнете един сабскрайб на канала ми, както една камбанка, която да ви известява винаги, когато кача нов клип. Ако не го направите, не го направите. Няма абсолютно никакъв проблем. За реклама, сътрудничество и колаборации пишете на chefo@gmail.com. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Мерси. Защо така? Не съм раси. Защо така?
Уй-ла-ла-ла-ла. О, не. Аз съм артист.